Йо, аз съм Кристиан Екей Крисвето брат, така се казвам в Фейсбук, който иска да ме намери. А, Някои хора, нали, така се опитват някакси да си казват мнението, нали, обаче ги гледам, че някакви прости тъпи мнения имат и си мислят, че те са велики, не е така, всъщност хора, бъдете добри, не е някакви си злобари или злобарки, искам да ви кажа, че не е хубаво да лъжете и ще ви го кажа и ще ви кажа истината, защото така трябва да става. Не да лъжете, а трябва да бъдем истински, трябва да бъдем истински и честни и да бъдем радостни, не да бъдем някакви лъжци или лъжкини. Това правите вие, момичета. Вие направо ме съсипахте, точно това ще го кажа пред този клип. Искам ви кажа, че трябва да спрете да сте такива пито не сте. Вие се правите на пито не сте, разбирате ли ме? Просто искам да ви го кажа от сърце. Просто искам да кажа на цяла България, където и да сте момичета, не бъдете лъжливи, не бъдете измамнички, не лъжете момчетата, бъдете с тях, бъдете истински, не критикувайте, нали, не ги обсъждайте, бъдете позитивни, мислете позитивно като мене. Искам да ви го кажа специално, защото аз да, изстрадах много неща, обаче сега го казвам пред този клип и няма да спра нали, да правя клипчета, защото това е истината. Искам да ви кажа, че аз съм добър човек и че искам да ви помогна някакси, искам да накарам поне някой да ми е приятел или приятелка, примерно, защото не усещам истински приятелки, че има вече. Всичките ми изоставиха, защото така правите момичета, не мога да ги разбера. Както и да е, това е всичко от мене. Уважавам ви, момичета, бъдете добри, живи, здрави хора и весели празници от мене. Ще има клипче и утре със сигурност и така, лека вечер от мен. Peace, y'all.